Здравейте, приятели! Днес ще разкажа новия модел на легендарния автомобил, който е Булгар Рено 8. И ще обсъдим неговите детайли и защо няма огледала. Това забелязах при новият модел. И да видим сега какво има в самият автомобил. Хващам самият автомобил и сега гледаме. Виждаме първо неговите фарове, които са доста детайлно направени, не са някакви отцветени, както при Жигулито. При Жигулито не са отцветени, но стоповете му бяха отцветени. И сега ще обсъдим. Има емблема, която не е по средата, ами е отстрани. Така се решили от фабриката на Булгар Рено 8. И имаме един регистрационен номер, на който пише Рено. Не, тъй. Ами е отцветено, за съжаление. Ще да е по-хубаво, ако беше както при Жигулито. Сякаш е залепено, а не е тъй отцветено. И имаме една броня, която е направена от такъв вид пластмаса, че свети. Не знам от какъв вид пластмаса е направен, но изглежда много добре и детайлно. И красиво. Стои, не бих казал реалистично, но може и на някои хора като реалистично да му изглеждат, но за мен не е баш толкова реалистично. И продължаваме отстрани. И виждаме джантите, които бих казал са оригинални. Не са някакви сменени, са оригинални, както и предписанието. Нали? И така, продължаваме. И имаме 4 врати, от едната страна 2 и от другата 2. И имаме дръжки. Друго какво имаме? Има и един надпис, на който пише Рено 8. Би трябвало, няма да се види, обаче се надявам да видите, че има надпис. Когато се купите модел, ще се уверите, че има. Така. Продължавам с това нещо, което не знам как се нарича. Напишете в коментарите как се нарича това нещо. И така. Продължаваме към надписа на Булгар Рено 8. Нарисувана с някакво сиво и доста красиво е написано. За да може да го прочетеш дори и от далеч. Ето го изписанието. И така, да не се бавим, да продължаваме. Друго, продължаваме отзад. И отзад виждаме двата стопа, които са, бих казал, много реалистични. Са някакви такива като на Жигулито, защото при Жигулито бяха отцветени. За съжаление не бяха такива реалистични, както при този модел. И имаме регистрационен номер, квадратен, на който пише Рено. Ще да е по-хубаво за мен, ако пишеше Булгар Рено 8, защото мисля, че има достатъчно място. Но са решили така да направят от Диагостини. И имаме броня, на която е направена същата пластмаса, като при предната броня. И един ауспух, който е чисто черен, а не е някакво сиво и отвътре черно. Ще да е хубаво да е така. И така, продължаваме и сега ще разглобим модела и ще видим какво се крие вътре в модела. И така, продължаваме. Намерих се една отверка тук. Сега ще разглобим модела. Да видим какво има под него. Отваряме го и сме го отворили вече. Така. Се отвори. Да, отвори се. Чакайте само да го дръпна настрани отверката. Да не го пречи. И отдолу какво се крие? Нищо не се крие. Само черни неща. И имаме надпис на Булгар. Не е Булгар, ами само Рено 8 пише.
мащаб 1:43. И на този модел, както ви казах, багажника е отпред и затова и резервната гума е отпред. Затова са решили да направят от фабриката. И добре, сега продължаваме към списанието, където виждаме самата кола. И е доста добре нарисувано, не знам как са го нарисували, но изглежда доста добре. И така, смених си само мястото, защото ми е удобно. И така продължаваме към списанието. Имаме легендарни автомобили, надпис, където може да разберете как се казват. Булгар 1.8. История на модела, постер, технически данни, дизайн, функционалност, варианти на модела. От Де Агустини се казва сайта им, номер 2. Седмично издание. Отваряме първата страничка и виждаме самата кола, само че е в... не знам как е цветото, и мисля, че е някакво зелено, такова светло зелено, звезда на броя. Така продължавам към следващата страничка. И виждаме колата в синьо и пак в синьо. Като съм отворени вратите вече. Така имаме това, не знам какво е, но мисля, че не съм сигурен какво е. И пак имаме много стара снимка на самата кола. Така отваряме следващата страничка и виждаме фабриката, където ги създават колите. И това са пак Рено, но някакъв... Чакайте съм да прочета. Това е Булгар. Тук някъде пишеше какъв е моделът, но не мога да намеря, за съжаление. Ако вие намерите. И така. Това мисля, че беше Булгар Алпине. Мисля, че, но не съм сигурен. Дали беше? Да, такова е. Имаме пак някаква кола, Рено, и това е Порше. Мисля, че това не знам какво е. Fiat 850, това е Порше 911. Старите модели. Обръщаме другата страничка. Имаме сприякия плакат на Булгар Рено 8. Може да го насладите. И може да се го скъсате от списанието и да си го сложите някъде, ако искате. Така продължавам към следващата страничка. На първата снимка виждаме двигателят. Някъде, мисля, че е двигателят. Ето, казах ви, че отзад е двигателят, и защото отпред е празно. Само акумулаторът се вижда. И имаме още, какво имаме? Задницата на автомобила. Имаме и това е. Ето, казах, дръжките са по много странен начин направени, но така са решили. И имаме... Тук имаме 3 педала. Газ, перачка и съединител и скоростнявост. В светлината няма да се видят педалите. И виждаме следващата страничка, където първата снимка ми припомня за един автомобил. Това мисля, че е някакъв ВАЗ, но не съм сигурен. И да, прилича на него малко, но е всъщност колата. Отзад стопа виждаме и стопа, и аз пък, и фаровете виждаме. Друго и това е самия автомобил. Продължаваме с тези снимки, кормилото и всичко това. И така, свършваме с това. И това беше за сега от видеото. И ще се видим следващия път, когато
изкарам, когато реша да направя видео на и аз пък на Volkswagen Golf 2 GTI 1984, мисля, че беше, но не съм сигурен. Да, би трябвало да е такова. Вие очаквайте клип. И от мен, чао!